съм Ралица Стоянова и това е Сан Бернар. Ето миницунката и аз се вижда. Яла така, бе. Толкова се види нещо. Яла така, бе. Нищо не се вижда. Видя ли му самоцунката? Тя се видя, да. И това е Александра Иванова, която снима. Покажи се. Как да се покажа? Така, обръщаш камерата. Чай, малко. Виждам ли са? Аха! Кучето ме дърпа, кучето ме дърпа. Елелелелей. Ай, Нерончо. Ай, моето момче. Ай. Рали, нещата са не там. Ай, Нерончо. Да знаете, че много хапи това куче. Ще се борим ли с тебе, бе? Рали, не се вижда много добре от слънцето. Ела да има насам. И насам то заради слънцето сега не се вижда. Ей, Гуфи! И с какво ще го обработиш това видео сега? Ти на пауза ли си? Не. Еми ще видя. Няма да го обработвам направо директно в YouTube. И давай гласът къде ми се чува. Послушай, Гуфи! Чисти го каква е мечка! Нерончо! Нероне! Неро! Ставай да играеш, ставай да играеш, ставай бе! Ставай бе! Ай, тичам! Ай, насам! Кога да го спира? Ай, Нерончо! Гледайте само Нерон! Нерон, какво прави, бе?